болка няма. Самочувствието, което получаваш след излизане на кабинета, просто е съвсем различно. Сега се храня нормално, просто нещата са различни. Здравейте! Аз съм от Габрово, на 47 години съм, казвам се Виолета Бамбева и съм пациент на доктор Хазем. Проблема при мен е, че мъдреците, те по принцип са... има малко чине, а пък няма място къде да излезнат мъдреците. Те растяха вътре в корените на другите ми зъби и оттам се наложи да бъдат примахнати крайни зъби, които са дъвкателни. Оперативно бяха извадени мъдреците и оттам останах без задни. Никакви. Горните 3, долните 3 и дъвкателна способност никаква. С времето това хранене само на предните зъби съответно наруши целостта и на другите. И почнах да търся начини къде какво мога да направя. Нямаше как да се правят мостови, тъй като няма къде да бъдат захванати. И затова потърсих други алтернативи. Тя съдбата се знае работата. Дойде клиент при мен, аз работя в магазин, който сподели, че прави в момента зъбите си. Попитах къде, той каза при доктор Хазем. Аз не бях чувала за него. Попитах го дали може да ми направи някаква връзка с него, нали, защото имах всички снимки, дискови. Той каза, че няма проблем, нали, ще направи запитване. Вечерта съответно вече обадиха ми се от клиниката на доктор Хазем. Предложиха ми да дойда да направя консултация на място, защото с времето нещата се изменят. И пациента, който идваше тук и вече беше подготвен за импланти, направихме така, че да дойдем заедно. Той ми даде първо, нали, той коража, защото видях какво се случва. Аз не вярвах, нали, съответно, че това всичко може да стане за 6 дена. С недоверие дойдох в клиника Хазем. Там ме посрещна една много лъчезарна, хубава жена, Дани. Тя беше моята опора през цялото време, моя кораж, защото аз дойдох наистина сама, без никой. Вече решена, че трябва да направя някаква промяна. Доктор Хазем беше много земен, много сърдечно. Посрещането, което получих от екипа, е наистина от голямо значение. Обясни, че наистина тая процедура е само за 6 дена. Съответно, дадоха ми време да помисля. Никой не ме накара, нали, веднага да взема това решение. Аз си бях решила, че трябва да направя някаква промяна за мен. За мен това е една инвестиция, която си лично моя. За да мога да продължа да се храня нормално, да имам самочувствието, което трябва. Съответно дойдох в клиниката, бях посрещната пак много сърдечно, екипа е уникален, знаят хората какво правят. Манипулацията мина много леко. Нали, имаше някакво притеснение преди да влезна, защото все още не вярвах, че нещата се случват, но толкова бързо минава, че просто не разбираш. И екипа, след като излезеш, така те посреща, че ти каквото и да... всичко е като приказка. Наистина, болка няма. Самочувствието, което получаваш след излизане на кабинета, просто е съвсем различно. Контактите после с хората също не вярват. На мен също ми беше трудно да повярвам, нали, че това може да се случи за такъв кратък период. Но ето сега съм с зъби, които мечтая. Те си ми бяха цел в живота, постигнах ги. Благодарение на клиника Хазем, доктор Хазем. За мен той е човек с златни ръце, който дава едно ново начало, едно ново самочувствие и много щастие на хората. Това е все пак едно лице.
Нали, все пак трябва хората да го приемат. Ние сме огледало. И ако нашето огледало свети, среща човека ще е много доволен. Това е моята малка кратка приказка. Сега се храня нормално. Просто нещата са различни. Дискомфорта е до там, че нали, вие сте свикнали да ядете твърди храни, примерно 2 дена просто по-меки храни. Няма нещо, което да е притеснително или да не може да се преодолее. Промяната е... тя е толкова кратка, че просто ни се отдава такова. Щастието, че вие имате зъби и че изглеждате по този начин, по който искате, и компенсира всичко останало. Нека хората да са по-смели. Това е решение, което се взема един път, но променя нас не само със самочувствието, което нали, придобиваме след това, но и начинът ни на живот се променя. Нали, става по-добър за нас, за нашия организъм, защото храната е много основно нещо, което нас ни захранва. И когато е по правилния начин, не да се мъчим, както аз се мъча преди това само на предни зъби, е много добре за нас. Трябва да мислим за себе си и ето доктор Казеник дава тази възможност. Нека да бъдат по-смели. Коража те ще го получат от екипа, който е тук. Наистина работят професионално, доста са добре, сърдечно възприемат и това много допринася нали, за мечтите, които ние сме си имали, за да ги постигнем по някакъв начин.